да бе част от втора група, борейки се за участие в Европа. Да видим обаче това нападение. Станислав Иванов с изстрел. 2 на 0. Ето момента, в който играчите на Александър Тунчев правят много сериозна крачка към трите точки в двубоя. Момент от срещата, в който защитата на Ботев Враца бе неподготвена. А Станислав Иванов за пореден път показа, че може да се справя по великолепен начин от подобни ситуации. Разписвайки се по диагонала и без да остави никакви шансове на Федерико Бариос. Още веднъж ситуацията. Чинон Сулфор този път се превръща в асистент. Мартин Бачев се опита да скъси дистанция спрямо съперника. Извън позиция обаче цялостно защитата на Ботев Враца много трудно можеше да реагира при бързия преход на съперника и в крайна сметка всичко завършва с втори гол. Пет попадение за Станислав Иванов от началото на